Първокласници от основно училище Васил Априлов научиха как се рециклират хартиените отпадъци. Инициативата за информационният урок е част от проекта Бургас се рециклира. В рамките на един учебен час на най-малките възпитаници бе обяснено как се произвежда хартия и защо е важно тя да се изхвърля разделно, за да може да бъде рециклирана. Целта на инициативата Бургас се рециклира е да се създаде интерес към опазването на околната среда и да се повиши драстично разделното събиране на отпадъци. Идеята на информационните уроци е да се насърчи разделното събиране на отпадъците сред най-малките ученици. Имаме огромно желание да започнем едно ековъзпитание от най-ранна възраст, за да могат децата да се запознаят с това какво всъщност е рециклиране, къде отиват боклуците ни, какво се случва изобщо с всеки един материал, който използваме и какво можем да направим с него. Под формата на игра учениците научават информация по различните теми, свързани с пластмаса, хартия, с стъклото и как те трябва да бъдат събирани и рециклирани. Освен това, в рамките на информационните уроци има и практическа част, която включва използването на всеки един материал от децата и изработването на различен нов материал. Ние обичаме да казваме, че по този начин ги учим да дават нов живот на вече уж неизползваните неща. За практическата част всички ученици от първи А клас в основно училище Васил Априлов бяха донесли ненужни хартиени опаковки и кутии. Аз знам, че когато се рециклират, отиват в едни големи машини и там правят нови неща, нови играчки за децата, да не са тъжни и различни неща. Пластмасовите бутилки трябва да се изхвърлят в жълтия контейнер, а хартийните трябва да се изхвърлят в синия контейнер, като е това. А стъклените трябва да се изхвърлят в зеления контейнер. С възможностите за опазване на нашата природа ще бъдат запознати и първокласниците от училищата Климент Охридски, Княз Борис и Свети Кирил и Методий.